И здравейте хора, аз съм Arctic Fox и в днешното видео ще играем Minecraft. Това е едно оцеляване, което аз започнах, мислейки, че снимам, но се оказа, че не снимам. И сега ще ви кажа долу-горе какво се случи. Спалнах се долу-горе някъде и там. В Бърчо гората, зад мен видях джунгла. Убих 4 овце, мисля, че взех камък. Да направих си инструменти. Реших да се кача на това дърво, за да се направя къща на него. Тук сложих 3 стълби. Направих си някаква малка базова къщурка, тук си имам легло, празен чест, печка и крафтинг тейбъл и направих един мост от слабове. И тук сложих торча на това дърво. И като цяло ще оцеляваме на дърветата в това оцеляване, което мисля да продължи някъде до март, април, не знам. Само времето ще покаже. Не знам колко често ще има видеа. Надявам се да са сравнително често. Значи, в седмицата ще има поне едно видео. Второто видео като цяло в канала, което ще бъде, няма да е на оцеляване, а ще бъде на как аз и един мой приятел играем в един сървър, в който по принцип играят и други хора, но главно играем аз и той, защото ние с него сме като цяло оунерите, девелопърите на сървъра. Казвам, че то ще е второто, защото ще го снимам малко след като снимам това видео. Знаме, няма да правя. Така, какво мисля да правя в този епизод? Все още не съм решил. Може би тук да направя нещо върху това. Може би... Мъртъв съм. Останах на 2 сърца. Може би отгоре да направя... Не, всъщност ще тръгнем да търсим... Имам снимани координатите. И мисля да тръгна да търся някаква пещера. Безплатна храна. Мисля да тръгна да търся някаква пещера, за да мога да открия желязо. Едва ли не. Не бъгвай Майнкрафт, моля те. На колко FPS вървиш? На 30. Нищо, че си на макс 60 сложена. С 20 сеанса. Опа. Да, компютъра на мен е много силен. Това тук са ми частите на компютъра. Крава. Не бъгвай. Моля те. Не снимам с OBS дори. Така. Кравешко месо. Добре, играта заби. Няма читове. Нали винаги могат да се пуснат. Едва ли. Ще ги пускам. Добре. Сериозно ли открих такова? Нямам с какво да го изчеткам. Аз между другото си мислех, че ти неща са ги махнали през... Мисля, че са били само за 1.20. Тия археологическите неща, защото все пак 1.20 беше археологическия апдейт. Но явно не. Тук има толкова много зомбита. Използвам Fulbright, линк до описанието. И също така линк в описанието ще можете да откриете и линк за канала на човека, с който ще играем Minecraft. Втори епизод в сървъра. Той си има YouTube канал и той ще снима. Той даже вече има някакъв качен там видеа. Тук не мисля, че ще открия нищо. Тук мисля, че ще открия абсолютно нищо.
Или пък. Така най-сетне стигнахме до пещера. Нищо ли. Открихме това, за което идваме. Малко айрон. И даже и диаманти. На кой нива съм? На 30. Значи съм под 30 ниво. Още малко айрон. И там има още айрон. Добре, тая пещера е хубава. Аз си мислех, че няма да е хубава. Затова трябва да... В Майнкрафт особено трябва да разглеждаш пещерите до край. Защото понякога намираш ето такива пещери. Няма нищо още. Възможно е на тази пещера да ми отнеме да я отделя отделен епизод. Но пък защо пък това да не е точно този епизод? Окей, ще сляза долу. Със сигурност. Аз къде съм? Аз се изгубих. Направо невероятно. Аз какво направих? Аз тръгнах и гледах и там, Мисля, че това направих. Добре, мога да падна ето тук. Абсолютно спокойно. Това няма да се щупи. Не, ще трябва да чупя така. Значи, който не знае, в Майнкрафт най-гадното чупане е когато си във вода и трябва да щупиш нещо, докато натискаш Space. За да не се удавиш. Пък аз тази вода не искам да спирам, защото ще ми е полезно. Ако се върна тук, защото със сигурност ще се върна, защото няма как да не се върна. Защото едва ли ще успея да обиколя тази цялата пещера за един епизод. Не трябва да е един часов епизод, което аз няма да го направя. Поне за сега. Дърт. Да го помисля за нещо по-специално. Там отдолу виждам един крипър, който мога да му се промена в едно. Най-вероятно ще го накарам да гръмне и да ми открие някое съкровище. Поне така правят криперите в Майнкрафт. Си умрат. Шком се. Това ще ми попречи. Тия пещери са огромни от, мисля, че точка 18. Тук видяш ашулата. И тия са най-често срещаните. Не знам дали все още синия е рядко срещан, обаче аз лично постоянно срещам сини аксолотъл. Забасени със света, току-що. Това не е син. 100%. Смисъл. Обаче сините не мисля, че са много рядко срещани. Мисля, това тук не е ли съм в момента даже. Да убием и този крипър. И да убия да не е син. Не гърми при аксолотъла. Окей, гръмна по-надолу, защо гръмна? Това не е ли точно син? Не мога да убия какъв. Мисля, че е изцяло син. Това е бяло-синьо.
Не знам. Той ли беше най-рядкия? Имаше ли по-силно от този? Значи синия по принцип е най-рядък. Ама не знам той дали се води син. Иначе аз доста често срещам синия космолотон. Не знам дали все още са чак толкова следки. Както се водеха. Тига да бяха 1.17. Значи тя големите две пещери, мисля, че и те значи трябва са 1.17, а пък планините не. Планините бяха 1.18, да. Ама мисля, че и тия огромните пещери бяха 1.18. Някъде ми поправи, ако греша в коментарите. Ако слоталите се срещаха в едни по-малки пещери. Мисля, че така беше. Или май бъркам. Да. Много не съм по Minecraft апдейтите. Защото когато ги говоря ти апдейти, аз само гледах Minecraft. Не играх. Защото тогава имах още по-слаб компютър. Колко имам? 44. Аз мога да се оправя живота. Така. Не. Не! Как гръмна, бе? Аха. Да се гледах ламата. Бре, как може да е толкова просто, бе? Стои тук и не вижда, че може да мине от и тук. А трябва да го ударя два пъти, за да се сети, че може да ме заобиколи. И така да дойде при мен. Така. Колко айран има в тази пещера, бе? Аз дойдох да взема там 10-15 айран. Това ще събера един стак. За тази пещера ще отделя отделен епизод, мисля, защото аз искам да правя още неща. Така че, може би в трети епизод. Това е първи. Или втори или трети епизод ще се върна в тази пещера. Сега ще се тръгна. Видях диаманти. Аз съм герой. Нищо копирано. No copyright, please. Диаманти! Още на мене ми се пада втори епизод, на вас ми се пада първи епизод. Не! Така, върнах се до място, където умрях. За жалост. И сложих да пека. Диамантите не са се премахнали, не ме питайте как открих. Трудно беше. Тук има още диаманти. Това е адски хубаво. Мерси. Оборудване, да. Направо оборудване. Оборудвах се по отвратителен начин. Мисля вече да се връщам вкъщи. Така. 9 диаманта и Майншафт. 9 диаманта и Майншафт. Там има още диаманти. Бре, кога е тази пещера, бе? За вас е първи епизод, за мен е втори сниман в този свят. Защото първия... Малко си мислех, че снимам, ама не снимах. Така че реално и за мен е първи сниман, но втори играм. Така...
ми мисля да се връщам вкъщи и да ви покажа чак след като се върна. Само да взема това желязо. И да, нека се връщам вкъщи. И така, върнах се в моята къща. След доста нейното търсене. Тия диаманти за сега ще ги оставя. И ще трябва да отида да взема дърво. И там много дърво. И мисля да отида да взема точно ето... Как се набих демидж? Ето такова дърво. Защото джунглата ми е важна. Нищо, че цялата ми къща е от джунгла. 6 по 2, 4, 24, 12 по 4 става 48. Така, вече ги имаме един стак. Мисля, че би трябвало. Повече от един стак, да, стак 16. Сега трябва да се качвам до небесата. Значи в момента на кой ниво съм? На 96. Горе съм на 120. 96, 120. 24 нива. Да, 24 нива. Така. Това защо е толкова бавно? Тия диаманти сега няма да ги бутам реално. Ще ги оставя да се стоят. Така. Май става вечер. Ще изпека желязото, ще направя брони и всичко и ще приключвам видеото, най-вероятно. Защото вече снимам от 23-24 минути някъде. 22 минути вече снимам, 22 минути нещо, даже близо 23. И мисля да приключвам след малко. Ще е хубаво да се направя лък и кофа с вода, която няма да е хубаво, ще е задължително. И кофата с вода се я държа винаги на последната ръка, защото ми е лесно от една, просто с курсора на мишката да... Не знам, курсор ли се води? На мишката, това средния бутон, просто да направя е така. Падна. Така и чекам да съм бутон, докато не направя Ice Bucket Challenge, Water Bucket Glitch. Ще спя и ще видя колко е станало тая рана. Така, вече спахме. Тая е луната, това е слънцето. Защо луната е така, не знам. Само да кажа, ако се чуете, защо е така графика и там, малко нали по-развалено това дървото, мисля, че е защото реално от настройките съм на бърза графика и на смесване на природните зони изключително смисъл най-бързо се смесват, което значи, че в момента би трябвало, ако го усиля на макс, да няма такова нещо. Явно, няма го. В момента природните зони се смесват най-хубаво. В смисъл, от едно дърво изведнъж преминава от един вид грас, изведнъж преминава на друг вид грас. Обаче аз игра без него, защото не мисля, че много влияе на FPS-а, обаче игра без него за всеки случай, защото е малко безполезно. Защото в първите версии на Minecraft не го е имало това нещо. Това така знам. Защото аз е играл от... Кога е играл? От 1.20... 1.20 започнах да играя повече. Нали, много да играя. Иначе съм играл на телефон, 1.20 започнах да играя на компютър. На лаптоп и
Най-много съм играл на точка 21. Така. Говежда паржола. Такъв в момента. Да се отворим и това. Как се прави това? Бяла теракота. Интересно. Да. Аз читвам. Аз читвам. Не, това трябва да го оправят, защото е вратително. Така. Защо не взех гореща пеща? Още 22. Аз реално с това ще мога да се направя, като кирка няма да правя, защото кирка имам. Реално ще направя така малко пръчки. Правя един меч. Една брадва и една лопата. Един щит ми трябва. Защото щита е най-OP нещото в играта. И вече започвам да се правя различни брони. Реално ще ми става 3. Тук и тук имам още 22 или колко? Май 22 бяха. Това съм аз. Вече първи епизод за снимане, втори епизод за мен игране. Както го казвам вече не знам кой път. Защото просто приложението, с което записвам, реши да не запише. Така. Да. Само да не взема да падна. И вода. Тъкмо бе. Аз съм го изчислил с точност. Да ми остана точно 3. Нищо случайно. Така. Не бе, спри се бе. Тук не знам има ли някъде вода. Което е малък проблем, защото не знам на къде съм тръгвала да се наливам, да спря кофа за вода, като не знам дали тук малко има вода. Мисля, че има, но не съм много сигурен. Не. Имам лоши спомени от ходене изведнъж в такива големи пещери. Не! Вода, видях. Най-сетне ме. Търсих 30 секунди и викам най-сетне бе. И ще ми трябва храна. Ще ми трябва също така безкрайна вода. Така че ще ми се наложи да отида, да оставя тази вода в такова квадратче. 2 на 2 блока. Мисля, че знаете как се прави Infinity Water. И ще трябва да се направя, защото няма да ходя се до това място и там, за да си пълня вода. Не ми се стори ли там видях вода? Не, това е просто. Да. Играя на 3 чунка виждане, нормално е да се бъркам. Играя на 3 чунка, защото защо не?
Отдолу ще си направя едно такова. Така. Тук има цветя да си боя, че съм леглото между другото. Ама не мисля сега да го правя, защото няма за какво. И сега ако успея да намеря, значи това го бях видял. От това ето тук съм. И ето тук е водата. Да, е там отдолу. И добре, аз научих къде се намира тази вода. Тя не била чак толкова далеч, бе. Тук нещо като... Разбира се, че там ще има още една огромна пещера. Имам чувство, че тия пещери са слети в една. Нямам храна. Нямам никаква храна. И съм на много малко бучета. Това е нещо много лошо. Свиня! Едно. Сериозно ли? Една свиня. Една пържола. В реалния живот не работи така. Една свиня. Една тава с пържола. Чи повече. Зависи от свинята. Така че това е много лошо. Адски много лошо. Адски много лошо. Не. Така. Ето тук съм. Тия ги бях видял. Ето тук ми е къщата. Така. Качвам се горе. Сготвям си свинята. Свинското и ще приключвам епизода. Да, това ще се е сготвило. Реално мислех тук да направя ферми, ама ще ги оставя за другия епизод. Просто някъде за този. Така. Добре. Ще застана там. И хора, надявам се видеото да ви е харесало. Може да се абонирате, да харесате, да споделите. И чао до следващото видео, което ще е на онлайн Майнкрафт мултиплеер.